който подлага на изпитание вашата обща култура, моля аплодисменти за маестро Икебаната, който подлага на изпитание вашите слухови възможности. Звезда от Холивуд, приятна със върхут и симпатично луд, силен в физическия труд, застрелян в този филм, заклан в онзи филм, дърво в наш сериал, водещия е Башара Кал. 3 от 4 свитък и стекли, шампионца ни, следващия молен ще си ти. Сега, моля аплодисменти за моята асистентка Леля Цеце. Леля Цеце, не знаеш ли, че ще асистентки, малко се предисява, нали, Леля Цеце? Да. Ти сега като моя асистентка, готова ли си да правиш всякакви щуротии? Е, не всичко, машина се опитам. Смисъл, примерно, като ти кажа сега бързо да отвориш капака, да, бързо ще го отвори. Да, тук, айде, бързо го отвори. Мале като на морето, по-бързичко, е така. Супер си, зареси сега този капак, ето там. Господин Димитров, какво мислите сега в този момент? Всичко наред ли е? Добре, момент само да проверя нещо. Свитъците са тука, опашката е тука, екибанът е тука. Ало, в ухото ми, Ани Гравани, там ли сте? Добре, радвам се, всички са тука. Първият, моля! Здрасти! Светла! Здравей! Здравей, бе! Как си, бе, Светла? Добре съм. Звънях ти вчера, не ми дигаш. Защо е, Светла? Ами, упражнявах се за днес. Къде? Ама за днес ще ти звъна пак ли? Звъни, може и да вдигна. Звъни, може и да вдигна. Ами добре. Как си иначе? Какво правиш ти? Още ли живееш там на ония район? Да. Ой, да, се със Светла, на колко си години? 23. Как се замисли тя? Скоро ги навърших. Скоро кога? На 6 май. 6 май? Гледай. Да, ме тя си е Гергьовка. Я е, виж, ама що е Светла? Гледай, ти е телец, само телец. Телец, и упорита ли си? Риеш ли срещу себе си? Достатъчно. Преживяш ли? Между другото, на екибаната му тече лига, докато спи. Ох, да, вярно. Истина, знаеш като задрема там от дата и от време, не? Не. Пада. Нищо да е, Икица, това не е срамно. На тебе и на Уили от Алф му тече лига на отстата. Твоята първа категория е къде се намирам? Се намирам, ако мога да се возя на рикша или на слон и да платя за това с рупии. Малайзия или Индия? Индия. Индия, верен отговор. На 20 км съм от Шумен, пред отвесна скала, в която е изсечен конник. До кое село се намирам? Мадара или Мрамор? Мадара. Сигурна ли си? Да. Мадара или Мадара? Мадара. Баня Мадара или, или Баня Мадара? Или Мадара. Баня Мадара. Верен отговор. Къде се намирам, ако пия ром на крайбрежния булевард Малекон и покрай мен минават стари волги и москвичи? В Москва или в Хавана? Хавана. Малекон е дълъг повече от 6 км. Тротуарът на булеварда стига до вълнолома, в който се разбиват вълните на океана. Там и до ден месец се карат... Нещо по-съкта текли, ти върнат... И до ден месец се карат старите соцкули... Хавана, верен отговор! Първи свитък за деня. Спираш сферата, теглиш един свитък от 25 000 лева, сядаш и не останалите хора на опашката ги заболява корема. Я да видим сега какво скрит. Светла на 23. Много хубав свитък, браво, как ги теглиш? Дуел! Знаеш какво значи дуел? Не. Това означава, че твоите пари стават като парите на шампион. А, ние нямаме шампион. Ей, че интересно. Нула парички, нула парички за теб. Не изгаряш. Но не изгаряш, продължаваш да играеш. Тоже. Продължаваш да играеш. Твоята следваща категория е професия художник. Умееш ли да рисуваш? Не. Трябва да опиташ. А опитвала ли си въобще да рисуваш? Опитвала съм. Ма така, да си драскаш някакви неща. Те всички момичета обичат си драскат някакви неща. Какво рисуваш ти? Ами певци и певици рисувах на време. Сериозно ли? Васил Найденов с микрофон така? Не, Иванова така? Не, рисувах чужди изпълнители. Всичко западът е тегли тебе. Западът е тегли. Да, точно така. Първи въпрос. През 1852 година, благодарение на професията си, художничката Роза Боньор получила разрешение от полицията да носи шапки с пера или мъжки дрехи. Mm.
мъжки дрехи. Не ми, да, логично. Всеки може си носи шапка с пера. Той, знаеш, по перо носи. Да. Роза Боньор работила с животни покрай работата си като художник, затова женските дрехи били много неудобни. По този повод тя казва, мъжките дрехи за мен са просто работни, подмятанията, че съм имбецил, никога не са ме притеснявали. Нали бе, имбецил такъв? Имбецил значи глупав. Да, така ли? Да, на испански имбецил. Глупав. Нали така? Глупав. Да. Добре, имбециле. Верен отговор. Втори въпрос. Как трябва да застане моделът по отношение на художника, за да бъде изобразен в анфас? Значи, не в анфас, ами изобразен анфас. Фронтално или гърбом? Фронтално. Верен отговор. Какъв прякор наследява Сандро Ботичели от по-големия си брат? Бъчвичката или хубавеца? Пъчвичката. Пъчвичка! Верен отговор, Светла! Пъчвичка! Да видим кой е свитък! Светле, моля те някакъв по-сериозен свитък. Моля те, спири сферата от тази страна, чуш, че ти скърти ръчичката, като минаш. Много ни край. Това не е с шипове, тя е просто някаква пластмасова сфера. Къси са ми ръцете аз. А, не са ти къси ръцете. 8000 лева! Добре! Местиш ли се на стола на шампиона или продължаваш да играеш? Продължавам. Амбициозно тълче. Добре! Еми тогава ще ти дойде едно бонусче. Тра-ла-ла! Специално за теб! Цецо! Бонусче! Нашият дръвняк, който сваля всякакви дърва без прапа. Къде си, бе, дръвняк? Тук съм, е, малко мутаем се напред назад. Здравей, Цецо, много ми приятно. Цецо, как си, бе, добре ли си? Добре съм. Чух някакви слухове за теб, вярно ли? Вярно е. Вярно е. Сега всички искат да знаят какви са слухове. Вярно. Няма слухове, но така е хубаво да знаят. Наистина ли това с бурканите? Сериозно ли? Ми, наполовина е вярно. Наполовина е вярно. Да, не бяха пълни. Не бяха пълни. Да. Какво? Светле, ето виж, почна любопитния. Светле, Цецко е тук, за да те разсей. Знам. Ти трябва да се отдадеш на неговата съблазна. Може да полегнеш на неговата гръд. Виж какъв, то не е гръд, това е мех, това е кошер. За пчелички. Истина. Чуй му сърчицето както пти. И той, виж сега, и той изглежда като скала, но и той има сърце. Ма той се е притеснил от мен. Ти се притесни обаче повече сега. А как се притесни? Притесни се, хвана. Добре. Притесни се, дали? Си изчерпи. Светле, няма се притесняваш. Идеята е да не се притесняваш. Но това е твоя бонус. Нали знаеш, ако отговориш на темата и те виж свитък, ако не ти хареса, имаш право на втори. Добре. Твоята категория е тра-ла-ла. Първи въпрос. По името на какво е наречен танцът Чарлстон? Вид панталони или град в САЩ? Вид панталони или обратно? Обратно. Град в САЩ. Грешка. Чарлстон е популярен танц в тъмнокожката общност. Тъмнокожата общност възникнала в град Чарлстон, Южна Каролина. Я чуй ме някакъв Чарлстон, много иска да видя кой танцува Чарлстон. Къде е моята асистентка? Айде ви двамата. Как танцува Чарлстон? Айде вие двамата танцувате Чарлстон. Как танцува Чарлстон? Айде да танцувам. Е така. Бележко по време, мятаме с ръцете. Я да не трябва да видим. Това е мятаме да какво правим. Това е добро. Виж, тя най-добре се права. Не сме. Моля, посвети за Цецка, тя най-добре се справя като Чарлстон. Браво. Светле, нямаш право на грешка повече. Моля те, концентрирай се. Знам, че Цецо така флуидите от него така лъхат към тебе. И почваш да си кажеш, ми аз това, ако друго не излезе, поне Цецо да се запознае от това предаване. Абе, хареса си го ти, хареса си го. Добре, втори въпрос. Коя поп-фолк певица не използва псевдоним, а истинското си име? Преслава или Райна? Райна. Ти слушаш поп-фолк явно. Доста категорично го каза. Райна, верно. Поне почваме да разбираме някакви неща с тебе. Категорично, да. Кое от двете е име на група? Deep Purple или Purple Rain? Deep Purple. Не, колко хубав въпрос, път тя се сети. Верен отговор. Накъде води този рай от хита на Стефан Вълдобрев? В Слънчев бряг или Фада? Фада. Що не в Слънчев бряг? Фавара! Що не е хубаво там. Верен отговор! И така, Светла, теглиш свитък. Тегля.
ти какви езици говориш? Английски. Я да кажи на английски, че следят рекламите по TV7. Можеш ли? Please watch the commercials on TV7. Yeah. 7, yeah! Sorry. Сега разбрахме тук в паузичката, че тя е от Дряново. Дряновския манастир. Ходиш ли там често или не? Сега си в София. Ами, когато мога. А твой приятел откъде? От София ли? Не. Той откъде е? От Стара Загора. И къде се намерихте ти от Дряново? Той от Стара Загора. Къде си направихте среща? В Бургас ли? Светла, да видим какъв е твой свитък. 4000 лева! Сега, можеш да избереш да го запазиш или можеш да теглиш втори свитък. Защото тук е Цецо. Цецо манекена. Има свитъци. Той много мрази това прякор между Цецо манекена. Пука. Нали? Да. Какво? Да рискува. Да рискува ли? Може 12 000 да вземе. Не, искам втори свитък. Втори свитък, добре. Втори свитък, забравяме за първия. Ако някакъв гаден светле, ще бием екибаната група след това. И твоя приятел също, той много и без това. Сега в ефир по-хубаво ще бъде. Ей, да, много е готино да се забием екибаната. Ще бъде много интересно. За малките деца, които гледат. Знаеш, ли, малки дявол... зрители, сега ще бием екибаната. И дяволчето му е набрал, така че... Е, добре. 6000 лева! По-добре, Теци, беше ми приятно. По-добре, отърва се. 14000 лева. Продължаваш ли да играеш или се местиш на стола на шампиона? Ами, не знам. Продължавай. Хайде. Не мисля да се едно. Мислиш ли? Да. Така, ние почваме всички да мислиш ли? Сигурно ли си? Стига де! Нека да се справим с това. Помисли наистина, имаш още около половин час, да? Виж какво, сега е на стола на шампион и стига си го мислила. Светле, ти си нашия първи шампион. Цеце, моля те, погрижи се като една истинска майка за нея. Това е едно младо момиче от Дряново, не й дава и вино. Пини си само ти, Винце, тя няма какво да пие вино. Тя не пие вино. А ние продължаваме с следващия, моля. Къде си, Ивайло? Тук я. Смърф! Смърчо! Смърчо! Така ли ти викат? Не. Ли ти е прякора? Не, не. Е, трябва ти е вече. Днес, от днес нататък сега всички ще чуят, че прякора ти е смърф. Само смърф не съм викал. Що? Е, как искаш да ти викат друго яче? Смърф си е супер. Да. Ивайло, с какво занимаваш? И с всичко, по принцип. Всичко? Съм техник в момента. Техник? В момента, да. Ама такъв електротехник или нещо? Или поправяш климатици и някакви? Правям шоколадата в фабрика. Какво? Чай, какво каза? Шоколадата в фабрика поправя. Yeah. Не, много е яко това. Къде е? В кой град? Е тук. А, тук. Е, тук. Не, у Карнобат. Е, да знам, в Своги. Не, не е на Чарли шоколада в фабрика. В Своги, нали там има? Не, не, в София, София. А. Ма ти какъв гърлен глас имаш? Ти може да знаеш и да се обаждаш, като тия деца обаждат по телефона. Здравейте, искам да ви кажа, че вашата дъщеря го е за късно на пусна циганче. Протека 4000 веднага. Никой няма да повярва. Ивайло, пожелавам ти успех, светла с 14 000 лева и вече доволно потръква ръце. Смята, че ще бъде шампион на вечерта. А, те изсипват нови бутилки вино. Тя изпихте ли вече една бутилка? Вие много доста бързо днес. Добре, не ги е срам, това е твоята категория. Аз за тях говорих, пък това такава ти е категория. Първи въпрос. Даже не знам, що пусиха тази песен, но нищо, не ги е срам. Първи въпрос. През 1990 година Чарли Шин се сгодява за младата актриса Кели Престън. В крайна сметка до сватба не се стига, защото Кели изневерява на Чарли, се прострелва с пистолета му. Се прострелва с пистолета му. Един ден Чарли се хвърлил панталоните в банята, като забравил личното си оръжие в тях. Кели отишла да си вземе душ, посегнала да премести панталоните, но някак си натиснала спусъка. Ранила се в китката и глезене и моментално разтрогнала годеша. Верен отговор. Колко нелеп ужас. Колко зле трябва да си блондинка, която излиза от банята и почва и... Па! Па! Мисля, колко зле трябва да си наистина. Верен отговор, втори въпрос. С какво Бионсе разочарова феновете си миналата година? Пия на плейбек или се съблече гола? Пия на плейбек. Да, бе. Как мога да разочарова, като се съблече гола? Абсолютно, да. Супер, идеално! Да. Никой не разочарова. Тя надали влиза облечена. Верен отговор.
Пушенето убива, а ако умреш, губиш много важна част от своя живот. На кого са тези думи? На Брук Шилдс или на Том Ханкс? Том Ханкс? Не, бе, Том е умен. Това е с реплика на блондинка Брук Шилдс. Грешка, нямаш право повече на грешка. Кой участник в картицата получи славата на човек, който малтретира любимата си? Евгений Иванов Пушката или Деян Донков? И Пушката, не знам, аз съм гледал. Миналия сезон Динката имаше проблеми с Радина. Я малтретира, само така се говореше. Ивайло, две грешки, пращаме те вкъщи и бъди здрав! Чо? Следващия, моля! Здрасти, Стефане! Здравейте! На кистермесен, така. Айде, аз сега, ако изглежи да гадаш, ще седим двамата. Как си, Стефане, с какво занимаваш? Ами, юрист съм по професия, в момента с търговия. Ами, то си свързани нещата. Поне знаеш, че договорите са изрядни. Опитвам се. Лъжи ли хората с договорите? Към си някакви малки не бих бутки, позволил да... такива неправомерни действия. Да, бе, да, ти това ще кажеш, а в ефир какво ще кажеш? Не, не ги лъжи изобщо, супер беше. Стефане, специално за тебе, специално за тебе пристига един супер интересен футболист. Това е нашия Метисио! Откривай се, откривай се! Чакай, бе! Абе, Мето! Ти какво да не се преквалифицира на вратар? Не, бе, бате! Е, така се прави по вратарите. Така не, да ти кажем честно, по-удобно е така нека си вратар. Застанеш на... Чакай, направи се на градата. Застанеш на градата, строиш стената, правиш така, караш им се на хората. Е верно, понекога малко хламиди и фащаш гъбички ти ки радиш, защото няма какво да правиш от влагата. Понекога и хеморич, че се обади, ама дай си ми топката, няма проблеми. Всичко иначе е наред. Това е положението, затова съм вратар, че нека ти вкара 7-8 гола. Ама треньорът те понапсува, ти се обърнеш и му кажеш, какво искаш, бе? Майка ти утре сутринта моля да направи една барица, аз така ги псувам и е така е. Забавно е, вате! Майка ти сутринта му... Стефан, успех ти пожелавам, дано да ти вкарат много. Добре, аз имам въпрос, вратата, която говорите за хламидите, е на някой нощен клуб или на врата на футболно игрище? По този въпрос мога да ти кажем Валери Божинов, що вкара гола на Локо Пловдив. Престани, бе! Защото да ни закъсна осветлението и той помисли, че от дискотека и се разигра. Айде, давай въпроса! Е, дай го ти въпроса, как да го извадим с тия ръкавици? Тебе си поти кръчетата винаги на тебе, бе. Служете ръкавици и вие, господин водещ. Леко космите. Майко. Ишни, душни малко. Не, не искам. Това е гадното на врата. А, не, не, врачи, знаеш как ти... Гъжбате! Аре, ще ти... Я кебарата, фаща топки, какво, оле? Искам фаща, бас. Кой футболен вратар е отбелезал 42 гола в кариерата си? Буфон, Димитър Иванков и Кер Касиас. 42 гола. Буфон, Иванков или Касиас? Касиас. Легендата на Левски Димитър Иванков беше известен като изкусен изпълнител на Дюспи. Той е третия най-резултатен вратар в историята на футбола. Изобщо на първо място е бразилеца Рожерио Сени или Сени, не го знам, с 114 отбелезани гола. Не позна човека, само за последно да помиш по въпроса, защо като излезе Цецко, му се радва повече мъжете. Като излезе Тамари, се радва повече жените, не знам. Метисио, Метисио. Стефане, грешка, пращаме те вкъщи. Тръгвам. Да, тръгваш. Мерси, довиждане. Трябваше да отговориш на този въпрос, ще да тегнеш свитък. Успех. Следващия, моля. Успех е на теб. Здравей. Данка, здрасти. Здрасти. Откъде идваш? От София. А как ти викат на Галено? Дани. Дани. Данче е гадно, нали? Ган. Три въпроса. Много е лесна играта. Да изтеглиш един дуел, или да изтеглиш ни 25 000 лева, и да видим един женски сблъсък. Давно не сме има такъв женски сблъсък. Цеце, стига да сейва момичето. Цеце, спри. Какво и туднеш на главицата? Да не си подвинце. Ма кара да пие, пини си ти бе рожбинка. Аз не пия. Пи, нима, ама аз не пия нищо. Данче, Данче, сипни си винце. Данче, Дани, добре, добре. Не човек, а желязо. Това е твоята категория. Първи въпрос. Как 16 годишен тинейджер от Калифорния успя да стигне до Хавай без да си купува билет за самолета? Скрит в отделението на колесника,
или дегизиран като помощник пилот? Скрит в първия. Първи. Да. Пристиг. Науката няма обяснение за това как момчето оцеля 5 часа на 11 000 метра без кислород и на минус 30 градуса. Голем тапак. Имаше и други, които обаче пък не оцеляха. Верен отговор. Втори въпрос. Кое животно издържа на температури от 151 градуса Целзий до минус 200 градуса Целзий? Въвноходка или хлебарка? Хлебарка. Това е, защото си имаш хлебарки вкъщи. Няма такова нещо. Бавноходка. Бавноходките са безгръбначни организми, които могат да оцеляват в космоса, в абсолютен вакуум и подложени на космическа радиация. Грешка. Нямаш право повече на грешка. Стоян Тодорчев от Перущица се прочу с умението си да премества сгради или да тегли товарен самолет. Да тегли товарен самолет. Берен отговор. В кой филм хуманоиден робот от 2029 година е пратен назад във времето? Терминатор или Роки? Терминатор. Това да не е Роки. Кво имаш против Силвестър Сталон? Нищо нямам против. Верен отговор! Три верни отговора! Дани, теглиш свитък. Пожелавам ти успех! Трябва ти дуел или много голям свитък да стане играта интересна. $4000. Продължаваме нататък, тези пари не ти стигат. Твоята следваща категория е модерни времена. Първи въпрос. Какво застрашава церемонията по връчването на наградите Оскар през 2000-та година? Статуетките са откраднати или цунами? Статуетките са откраднати. Верен отговор. Втори въпрос. Кой предмет от бита е допринесъл повече за образуването на озоновата дупка? Дезодорант или туба паста за зъби? Дезодорант. Верен отговор. Чарлз Артър Флойд е банков обирджия от 30-те. Как помагал на хората? Хвърлял пари от колата си или горял ипотеките им? Горял ипотеките им. Верен отговор! Три верни отговора! Ей, защо няма такива хора да влязат в банката, да изгорят ипотеките на хората? Толкова приятно! Тръптиш ли сега? Да. Лупа. Тумбърлъм. Тимпан направо. Еми няма да го отварям сега. Нека да ти изнервам. Аре, няма да го отварям. Тара! Дуел! Данче, в този момент твоите пари, Дани, станаха 14 000 лева, както на Светла. Изтръпна ли? Малко. Сега. По закона на дуела и закона на играта, аз ще ви задам един въпрос. Който знае отговора, натиска бързо червения бутон. Ако в рамките на 10 секунди нито една от двете не знае отговора, Дани, ти си дължен да дадеш някакъв отговор, защото ти си претендент за нейния стол. Ако не знаеш отговора, ти си тръгваш към къщи. Ако ти избързваш, имахме последните предавания 2 автогола. Някой избързва и казва пълната потия, защото другия не знае и си отиваш ти. Така че внимавай, натисни бутона само ако наистина си сигурна в отговора си. Желавам ви успех, знаете правилата. Ето го и въпросът. Кое е другото наименование на белите кръвни клетки? Левкоцити. Верен отговор! Браво, умно дете! Поздравления за това! Дани, това означава, че ти се кръгваш. Беше ми приятно. Прекрасна игра. Заповядай пак. Следващия, моля! Здрасти, Боян. Как си? Екстра. Ей, колко обичам... Колко обичам заредени позитивно хора. Ти си един позитивен човек. И аз обичам. Вкъщи ли си такъв? Надявам се, съпругата ще каже. А тя къде е, за да каже? Сега тук, гледа в момента. Сега гледа в момента. Добре. Бояне, с какво се занимаваш, освен че имаш съпруга, това го разбрахме. Деца с туризъм, в частност хотели. Тоест, продаваш хотели или отдаваш хотели? Работя за два хотела и пращам хората там да си почиват, на минерална вода, такива хубави работи. Разбирам. Заповядай, обади се после. Ами покани целият екип един път. Кажи, знаеш ли екипа на следващия, моля, заповядайте. Заповядайте. На групичка. Ние сме само 317 човека, не, кой знае колко сега. Това с половинките или без? Без половинките. Ние половинките не си ги водим на такива места.
Къде ще си водим ние? Ще ходим на море и ще носим пясък с нас. Ай, моля се, глупица. Бояне, пожелавам ти успех. Специално за тебе и за твоята съпруга. Пристига една страхотна маска. Нашата световно известна Мерилин Монро! Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Здравей, Тами, Мерлин. Как си? Здравей, Суети. Прекрасно. Виж какво ми подари Роско. О, купчето на Рубик. Не на Рубик. Роско го подари на мен. Моя си е. Така ли? Той е добре. Няма значение. Жар, знаеш ли колко умувах върху това купче? Какво да направя с него? До сега умувах и виж какво измислих. Какво? Чакай да видя. Как? Да го наредиш ли? Да! Виж колко бързо става всичко. Погледни. Боже, колко съм умна. Ма наистина си доста умна, браво, бе. Погледни, той е готов. Той е готов, да. Сега ще стане от една страна. Рождениче, погледни. Колко вида лак имаш вкъщи? Около 10. Да. Нали? Получава се, нали? Гениално. То така Рубик така го е измислил да бъде, да знаеш. Виж, тък ми въпрос, че ще ти задам. Удръж. Добре. Може да се лакираш. Разбира се, това съм си мислил. Така, световният рекорд по нареждане на купчето на Рубик е 5,55 секунди. Колко време обаче отнело на неговия създател Ерньо Рубик да го нареди за първи път? Един месец или един ден? Щом го е създал, едва ли много време му отнело? Аз лично трудно го радя, ако не знам как. Добре, един месец. Верен отговор. Верен отговор, един месец. Бояне, купчето Рубик е смятано за най-популярната играчка в света с над 350 милиона продажби. Чао! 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 Аплодисменти за нашата Мерилин! Добре! Бояне, за малко ще да кажеш един ден, нали? Но не съм го радил никога за месец. А, аз си го радя сам. Поглед. Извинявай. Нищо, нищо, не се присъединяй. Не бе, аз да свърша някаква работа. Правилно. 3000 лева! Добре, продължаваме нататък. Вярно или невярно, това е твоята категория. Първи въпрос. В Лондон средногодишно вали по-голямо количество дъжд, отколкото в Милано. Вярно или невярно? Вярно. Невярно. В Лондон годишно падат около 600 мм дъжд, докато в миналото над 900. Погрешно впечатление идва заради продължителните слаби валежи в Лондон, докато в Милано те са кратки и проливни. Много хубаво начало, право. Нямаш повече право на грешка. Втори въпрос. През 20 век в Русия за известен период от време е съществувала датата 30 февруари. Вярно или невярно? Невярно. Абе, ти си теглиш да си ходиш към къщи и това е. Вярно е, и днес в Русия вероятно има хора, които са родени на 30 февруари и нямат никакъв шанс повече да празнуват рождения си ден на самата дата. Просто календарът просъществува през 1930 и 31 година и след това бил отменен. Чао. Боби, пращаме те вкъщи, беше ми приятно. Следващия, моля! Добър ден. Здравей, Димитрина! Димитринка, с какво занимаваш? Ами работя в един търговски офис на един голям български холдинг, хранителен. Занимавам се с административни дейности. Хранителен? Да. Много сте сериозни. Да. Сега искам да ви попитам, вие как пълните чушките, защото Леля Цецки ги прави по различен начин. Съжалявам, но съпруга готви. Той ли готви? Да. Ах, какъв е чехлио! Ах, Леле! Ти каква зла жена си била? Не, аз мисля, че тук ще размените рецепти, да я питаш ти как задушаваш месото. Ма какво? Не мога да излъжа. Колко свинско, колко телешко? 60 към 40 или 40 към 60? Не мога да излъжа. Добре, ами няма да те ползва за това. Айде, ще викаме мъжът следващия път. Да. Димитрина, много си сериозна. Светла стои с 14 000 лева. Готов ли си да играеш? Готова съм. Желавам ти успех. Благодаря. Аз казах хау! Така се казва твоето си тегоре. Ола ела! Първи въпрос. Къде индианците в романите на Карл Май слага думата хау? Преди изречение или след изречение? След. Верен отговор!
Кой американски актьор неотдавна стана почетен член на племето на Куманчите? Джони Деп или Джордж Клуни? Джони Деп. Вярно, хао! Името на кое индианско племе се използва като нарицателно за последен представител? Сиукси или мохикани? Мохикани. Мохикани! Три верни отговора! Димитрината или свитък? Когато си готова, спираш сферата. Нищо, нищо. Те сериозните хора така винаги правят. Да знаеш, не се притеснявай. Ние сме свикнали. Заповядайте. Добре. Светлинце, как е? Искаш ли ти да отвориш този свитък? Айде, отвори го ти. Айде. Айде. 4000. 4000 лева. Близичко, не е зле. Как ти казват на Галено? Трябва да имаш някакво? Ами много хора ми казват Дима или Диди. Диди. Дима, да. Тебе Дима май по-ти харесва, да. Диди. Добре, да. Диди. Твоята следваща категория е на едно място. Първи въпрос. Ако всички хора на Земята застанат един до друг, могат да се съберат на остров Мауи или Манхатън? Манхатън. Ако средно в един квадратен метър могат да застанат 4 души, не е особено комфортно, разбира се, то за да се поберат всички 7 милиарда души, са нужни 1750 квадратни километра. Остров Мауи е 1883 квадратни километра, а Манхатън едва 85. Така че грешка. Интересно, нали? Да. Това е много хубаво, между тук, като кажа. Искате ли всички на туризъм в Мауи? Жум, 7 милиарда там. И готово. Света малко ще си почине. Да. Втори въпрос. Кой континент се пресича от всички земни меридиани? Африка или Антарктида? Антарктида. Антарктида. Да. Да, натиснем на ито и. Антарктида. Антарктида. Антарктида ли казвам? Да. Верен отговор. Диди. Следващ въпрос. От какво е направена оградата на парка на Военна академия в София? Цеви на пушки или на саби? Оградата. Ти откъде си? Ами живея в София, по принцип съм от Пернишко. Пернишко. Студена. Е, не си ли минава по къв Военна академия? Е, много често минавам. Е, не си ли така на оградите, какво да ти има, така, като се сетиш? Ми, мисля, че са саби. Мислиш, ама не си видяла добре. Направена от 1500 цеви на бойни карабини, участвали в сраженията през Балканската и Първа световна война, което Диди, Дима, Димитрина, прави две грешки и те пращаме в къщи. Бъди здрава, беше ми приятно за твоето участие. Заповядай пак. Следващия, моля. Здрасти, Боянчо, как си? Добре. Само въпрос имам. Това са колата абитуренски, Бауле. Да. Усеща се. Кога си бил абитуренски? При две години. При две години. Ти си бил момче. Какво правиш сега? Студент съм сега, втори курс. Какво учиш? Минно-геологски университет, компютърни технологии. Наистина? Да. Значи силно танцуваш страхотен рок-н-рол. Защото Леля Цеца много иска да танцува с някой рок-н-рол. След малко ще потанцуваш. Не съм пробвал. Бой, пожелавам ти успех. Мерси. Специално за теб. Пристига едно тъпо извънземно от планета на Скептури. Който непрекъсто си рови носа в... Няй, чай. Ние сме сред вас, кои сте вие, кой съм аз, за какво се борите, аз съм извънземно и искам да науча всички отговори, Скептури, къв е това, бе, да извикам ли полиция? Това е мой приятел, прави ми услуга. Нещо са домаза, разбирам. Добре, вие си знаете. Не са домаза, много си тъп, за да ги разбираш тези неща. Ще си задам въпроса към участника, напрегни се малко. Слушай. Той, аз или той? Той. Добре. Но ако искаш и ти се напрегни. Екстрим киднапинг е компания, в която търсачите на силни усещания могат да поръчат собственото си отвличане. Къде се намира тази компания? Детройт САЩ,
Берн, Швейцария или Багдад, Ирак? Аз ще го повторя, че те там на скиптури тъпо четат. Екстрим! Киднатинг! Чай само малко. Екстрим кид... И ти не можеш да четеш. Екстрим киднапинг е компания, в която търсачите на силни усещания могат да поръчат собственото си отвличане. Къде се намира тази компания? В Детройт, САЩ, Берн, Швейцария или Багдад, Ирак? Детройт, САЩ. Сигурно, чекам. Ура! Браво, браве! Браве! Е! Добре! Екстрим киднапинг предлага на своите клиенти да ги отвлечете на известна за тях дата и час. Чао, чао! Отвличай го! И така, Екстрим киднапинг предлага на своите клиенти да ги отвлече в неизвестна за тях дата и час, след което да ги измъчва, пребива и унижава. Цените за това удоволствие варират между 500 и 1500 долара. Много готино забавление. Те вече съвсем полуняко, да. Въобще не знаят какво да правят. Добре, теглиш свитък, първи свитък за вечерта за теб. Боби, да. Имаш си гадже? Не. Светло си има гадже. Няма да стане там, не гледай. Жалко. Ти затова искаш сега да изместиш, нали? Да. Искаш ли да изместиш? Искам. Добре. И айде да видим са. 3000 лева! Внимание! Последна тема. Не знаеш какво означава? От тази тема зависи всичко. 12500 те оправят свитък. Дуел те оправят, 25 000 лева те оправят. Преди това обаче трябва да ми дадеш 3 верни отговори. По прякора ще ги познаете. Това е твоята категория. Баскетболистът Майкъл Джордан е известен с прякора си реализатора или въздушния? Реализатора или въздушния? Майкъл Джордан. Въздушния. Въздушния, верен отговор. Втори въпрос. С какъв прякор е бил известен Майк Тайсън в уличната банда, в която е членувал в детските си години? Дивака или феята? Дивак. Грешка. Феята. Нарича ли го така заради пискливия му глас и дундестия външен вид? Нямаш право повече на грешка. Как е наричан средновековният български светец, певец и композитор с уникален глас Йоан Кукузел? Славея или ангелогласния? Славеят. Славея, така си реши целият шанс да теглиш и свитък. С две грешки, Боби, съжалявам, ама заповядай пак. Добре. Много хубаво сакенце, ако не е друго. Меси. Бъди здрав, чао. Чао. Светла, какво стана? Ти стана нашия шампион на вечерта с 14 000 лева. Най-успихнатият ни шампион. И поне си нашия шампион, към тези 14 прибавяме още 10 от нас. И така сумата, за която ще се състезава, стават 24 000 лева. Сега с най-широката усмивка помоли зрителите да гледат рекламите, след което да останат, за да видят как ще ги спечелиш тези пари. Ти си. Моля, гледайте рекламите по TV7 и вижте после как вземам 24 000 лева. Здравейте, ето ни след рекламите. Имаме чудесна игра. Светла, с най-хубата усмивка. Тя е една светло усмихната 24 000 лева. Как си, Светле? Добре. Притесняваш ли си много? Малко. Има за какво? Има за какво? 24 000 лева си, 24 000 лева. Е, твой приятел там стои и чака. И вика, сега 20 ще взема аз, 4 ще й дам на нея. Последвай ме! Правилата са. В рамките на 150 секунди ще ти прочитат 21 въпроса, като ще ти подавам верният и грешен отговор. От теб се иска да ми дадеш грешният отговор. Ако някъде запазиш повече от 2 секунди или някъде сбъркаш или направиш комбинация от думи, пак се счита за грешка и те връщаме отново на първи въпрос. И така, докато минат тези 21 въпроса и вземеш тези пари. Ако това не успееш да направиш, имаш втори шанс. Губиш твоите 14 000, които ти си спечели и продължаваш да играеш само за бонуса до още 100 секунди. Като на всяка секунда ще отпадат по 100 лева от твоите пари и ще започнем от въпроса, където си стигнал. Да. Ясно ли? Да. Грешният отговор. Добре. Говори високо, моментален отговор, успех. Мерси. Начало. Чинии или метли, на какво се возят извънземните? Метли. Паста за зъби или паста за обувки, кое се пени? Паста за обувки. Перде или черга, кое стои на прозореца?
Черга. Рибки или папагал, кое живее в аквариум? Папагал. Хляб или месо, какво има в средата на хамбургера? Хляб. 9 май или 9 септември, кой е денят на победата в Русия? 9 май. Чини или метли, на какво се возят извънземните? Метли. Паста за зъби или паста за обувки? Паста за обувки. Перде или черга, кое стои на прозореца? Рибки или папагал, кое живее в аквариум? Папагал. Хляб или месо, какво има в средата на хамбургера? 9 май или 9 септември? 9 септември. Отвара или извара, какво се получава, когато варим билки? Извара. Всеки месец или всяка седмица, колко често получават заплати повечето хора? Всяка седмица. ПВЦ или шперплат, от какво се прави изолацията за електрически кабели? Шперплат. Да или не? Взимат ли пари адвокатите, когато работят про боно? Не. Чини или метли, на какво се возят извънземните? Метли. Паста за зъби или паста за обувки, кое се пени? Перде или черга, кое стои на прозореца? Черга. Рибки или папагал? Папагал. Хляб или месо, какво има в средата на хамбургера? 9 май или 9 септември? 9 септември. Отвара или извара, какво се получава, когато варим билки? Извара. Всеки месец или всяка седмица, колко често получават заплати повечето хора? Всяка седмица. ПВЦ или шперплат, от какво се прави изолацията за електрически кабели? Шперплат. Да или не, взимат ли пари адвокатите, когато работят про боно? Да. Паржола или кюфте, кое се прави от кайма? Паржола. Умът или сърцето, кой царува, рубува и патки пасе? Сърцето. Риба или зеле, какво обичат котките? Зеле. Увеличават се или намаляват, как вървят секундите в обратното броене? Увеличават. Футболното игрище или тенис корта, кое е наричано зеления килим? Футболното игрище. Чини или метлина, какво се возят? Паста за зъби или паста за обувки, кое се пени? Перде или черга, кое стои на прозореца? Черга. Рибки или папагал, кое живее в аквариум? Хляб или месо, какво има в средата на хамбургера? 9 май или 9 септември? 9 септември. Отвара или извара, какво се получава, когато варим билки? Извара. Всеки месец или всяка седмица, колко често получават? ПВЦ или шперплат, от какво се прави изолация? Да или не, взимат ли пари адвокатите? Паржола или кюфте, кое се прави от кайма? Умът или сърцето, кой царува, рубува и патки пасе? Риба или зеле, какво обичат котки? Увеличават се или намаляват, как върват секундите в обратното броене? Увеличават. Футболното игрище или тенис корта, кое тенис е наричано? Тенис корта. Ало или чао, с коя дума вдигаме? И така стигна до 15-ти въпрос. Mm-hmm. Светла? Да. Справяш се чудесно, спокойно. Продължаваме от 16-ти нататъка, имаш да говориш на 5 въпроса, не са трудни и ще тръгнеш една добра сума пари. Окей. Okay. Добре? Готова? Да. Начало. Ало или чао, с коя дума вдигаме в България телефона? Чао. Албански или румънски, какъв език се говори в Косово? Румънски. Косата или ногтите, кое цъфти, ако се остави дълго? Ногтите. Лешояд или куковица, коя птица е гръблива? Куковица. Белене или Козлодуй, къде има действаща атомна електроцентрала? Козлодуй. Чини или метли, на какво се возят извънземните? Метли. Паста за зъби или паста за обувки, кое се пени? Перде или черга, кое стои на прозореца? Черга. Рибки или папагал, кое живее папагал в аквариум? Хляб или месо, какво има в средата на хамбургера? 9 май или 9 септември? 9 септември. Отвара или извара, какво се получава, когато варим билки? Извара. Всеки месец или всяка седмица, колко често получават заплати повече хора? ПВЦ или шперплат, от какво се прави изолация? Да или не, взимат ли пари адвокатите? Да. Паржола или кюфте, кое се прави от кайма? Умът или сърцето, кой рубува? Риба или зеле, какво обичат котките? Увеличават се или намаляват? Увеличават. Футболното игрище или тенис корта? Тенис корта. Ало или чао, с коя дума вдигаме телефон? Албански или румънски, какъв език се говори в Косово? Румънски. Косата или ногтите, кое цъфти, ако се остави дълго? Ногтите. Лешояд или куковица, коя птица е гръблива? Куковица. Белене или Козлодуй, къде има действаща атомна електроцентрала? Белене. Побелява или почернява, какво се случва с косата с възрастта? Почернява. Браво! Белене се знае, че се спи толкова време и че там няма атомна електроцентрала, Козлодуй е работеща електроцентрала. Моля, аплодисменти за нашата сладка Светла, която сега сладко усмивка си взели 3000 лева. Аплодисменти и за нашите странни птици, гръбливата птица Генуа, Цецка, нашата асистентка Мето Метисио Мерлин и нашия манекен Цецко. А така, вие не забравяйте да ни гледате и утре, точно 19.30 за записвания next.tv7.bg. Пращайте ни вашите интересни въпроси на страницата ни във Facebook. Ако ни пратите цяла тема и тя се окаже много интересна, може да попаднете ето тук на стола на шампиона. Чао и спокойна вечер!